Пие Пепси Зиро Лайм. Аспазия Кока-Кола Зиро. Пича, тука все едно е сайт за запознанства, а не стрим. Разбираш ли? Той този човек няма тайни, ние знаем всичко за него, разбираш ли? О, кутви хора има в нашата държава. А какво се случва тук, бе? То стрим, на който попаднаха. Някакъв пич спи по гащи и по чорапи, може би два чифта чорапи. Не, не, вижте, чакайте, то е нещо странно. Много странно. Значи... значи пича тук някакви статистики първо. Колко време е спал. Спи тук под камерата ми показа колко му е пулса. Че 70 му е пулса. Но... но, но това, но това още... и защо е с тия дебели чорапи? Също, също това май са два чифта чорапи, защото май е ница, тук отдолу има някакви други, но това не е много сигурно. Но вижте сега, нещата стават много интересни, защото май е ница, тук отдолу има някакви други, но това не е много сигурно. Но вижте сега, нещата стават много интересни. Цъкаме тук надолу. И вижте какво става, нали? Нищо, че се е снимал тук и така, така, така. Тук вижте какво става. Статус, нали, Стара Загора на 33, не е обвързан. Работа едно, склада джия. 1200 лева му е заплатата и взима 200 лева купони. Има средно образование. Какво става, бра? Защо толкова нова информация? Много ми харесва. 1200 лева заплата плюс 200 лева купони. Обича да яде кифлички с мармала. Какво става тук, бе, брат? Пие Пепси Зиро Лайм. Аспазия Кока-Кола Зиро. Пича, тук все едно е сайт за запознанства, а не стрим. Разбираш ли? И тук гледай какво става сега. Първият монитор си го е взел за 741 лева от Gplay 2021. Тук са за 381 лева. Трябваше да напишеш стотинките, брат. Как така точно 255 лева? Велосипеди. Вижте, тук някакви снимки на велосипеди. 5000 лева е дал за този велосипед. Гледай сега какво става. 38 000 км е минал с това колело. Пича е направо в детайлите. Добре, върнаха ли си тия пичове? Не. Ми освен да ви пратя при непознатия. Той няма тайни, този човек. Той човек няма тайни. Ние знаем всичко за него, разбираш ли? Ние знаем точно кога е направил 1 милион гледания, кога е направил 2 милиона гледания, кога е дал 1400 лева за карбоновия си велосипед, кога е дал 56 лева за клавиатурата си от някъде от AliExpress. Ние всичко знаем. Аз съм, не съм сигурен всъщност дали това е човека, но може би е това. О, кутви хора има в нашата държава. Бате, защо някакъв пиш спи, бе? А, какво си? Какво стрима, който попадна? Това е моя стрим, брат. Не, Кирито. Някакъв пич спи. Чорапи, може би два чифта чорапи. То е нещо странно. Много странно. Значи, пича тук някакви статистики първо. Колко време е... Оп, чакай, мак. Спи тук под камерата ми показа колко му е пулса. Че... А, добре, така. Но това още... И защо е с тия дебели чорапи? Също... май са два чифта чорапи, защото май е ница от тук... Един чифт е! Един... Вижте сега... Нещата стават много интересни. Ако беше другия стрим по белео, не знам кой ще е така. То няма как да има в Twitch, защото ма баннаха. Вижте какво става, нали? Нищо, че се е снимал тук и така, така, така. Тук вижте какво става. Статус, нали, Стара Загора на 33, не е обвързан. Работа едно, склада джия. 1200 лева му е заплатата и взима 200 лева купони. Има средно образование. Какво става, бра? Защо толкова нова информация?
Много ми харесва. 1200 лева заплата плюс 200 лева купон. Обича да яде кифлички с мармалад. Какво става тук, бе, брат? Пие Pepsi Zero Lime. Аспазия Coca-Cola Zero. Пича, тук все едно е сайт за запознанства, а не стрим. Разбираш ли? И тук гледай какво става сега. Първият монитор си го е взел за 741 лева от Gplay 2021. Тук са за 381 лева. Трябваше ли да напишеш стотинките, брат? Как така точно 255 лева? Велосипеди. Вижте, тук е някакви снимки на велосипеди. 5000 лева е дал за този велосипед. Гледай сега какво става тук. 38 000 км е минал с това колело. Пича е направо в детайлите. Добре, върнаха ли си тия пичове? Не. Ми освен да ви прати при непознатия. Той няма тайни, този човек. Този човек няма тайни. Ние знаем всичко за него, разбираш ли? Ние знаем точно кога е направил 1 милион гледания, кога е направил 2 милиона гледания, кога е дал 1400 лева за карбоновия си велосипед, кога е дал 56 лева за клавиатурата си от някъде, от AliExpress. Ние всичко знаем. Аз съм, не съм сигурен всъщност дали това е човека, но може би е това. Кой е човек? Куто ви хора има в нашата държава. Добре, тия пичове ме изкефиха много, но ги няма, така че най-вероятно ще ви пратя при непознатия. Но да, слагаме... Айде, чао! Чао, стримче! Не ми се е спал на тази вечер. То няма за да го хоствам тоя пичка, той няма да разбира. Ще разбира, ето сега разбрах. Реакция правя.